Днес предаването е изключително щастливо. Днес съм поканила един млад господин, който отдавна исках да се снимам с него, който да си призная, много исках аз да го снимам като продуцент. Живи и здрави надявам се да стане, защото освен, че съм водеща, аз всъщност съм повече продуцент. Този млад господин, освен, че ми е ужасно симпатичен, той е също така мой сънародник. Ние с него двамата сме половин руснаци или двамата заедно в студиото правим един руснак и един българин. Младият господин, който аз смело наричам номер едно гримьорска четка в България, всъщност е толкова категоричен в своите оценки за звездите, че няма някой, който да не се притеснява от това той да заговори за него. Ей Богу, днес на много хора ще им скъсим нервите. Обещавам. Код Fashion TV и Face Control питат: кои са най-големите модни гафове за 2017 година? Кандидат номер едно – госпожа Деси Радева и нейната скучна сива жилетка. Нашият посланник в Монако – госпожата със синия костюм, заради който цялата нация почервеня от срам. И госпожа Джина Стоева с нейната палава, гола и бременна фотосесия. Кое е престъплението към добрия вкус, което най-много те дразни? За мен истинско удоволствие да посрещна в студиото си един мой сънародник. Един човек, който аз много искам да съм негов продуцент, защото всъщност моята природа не е да бъда водеща. Всъщност аз от години правя модни предавания и това е човекът, който от години наблюдавам и най-после той е тук при мен, срещу мен и ще му позволя да ме разкритикува. Какво мислите за моя грим, господин Кулагин? След тези мили думи, които ти отправи към мен, няма да бъда безпощаден, ще бъда благосклонен към теб. Имаш някакви забележки в грима. Забелязах, че едната мигла ти е залепена върху клепача. Е, сега издаваш тайните на моя поглед. Ти имаш някакви такива тайни техники, като Ивана, може би да си лепиш миглите върху клепача. Ами, по-важното е, че ти си една харизматична жена, имаш хубава, приятна аура и си ми симпатична, така че ще си затворя очите за грима, който, след като не съм го правил аз, нормално да има някакви пропуски. Сега ти си човекът, който очевидно имаш мнение, което не позволяваш да бъде незабелязано, по простата причина, че то е толкова ярко и толкова притеснително за тези, които нямат добър вкус, че аз нямаше как да не те помоля да не изкоментираш лошите примери, защото добрите примери ги знаем. Добрите примери лесно се коментират. Аз напоследък отказвам такива коментарни студия, но пък понеже темата е тясно свързана с моята професия и моето призвание, което е по-важно, защото аз съм роден да гримирам и да правя света по-красив. Аз смятам, че трябва да бъдем и двамата безкомпромисни по отношение на тази снимка. Нека започнем с тези, които доста често им се случва да ни размиват или да ни шокират или да нараняват очите ни с лошия си вкус. Това е така една прясна снимка от наградите на една музикална телевизия, които скоро се състояха. Първото нещо, което като гримьор на мен ми прави впечатление, че тя е с много тъмен молив. Има контур на устните, който е много тъмен. По мен, може би 3-4 тона. Това е изключително демоде. В най-ми случай, когато говорим за устни, само по себе си е малко преекспонирано. Да, еми както знаем, тя нейното уста, нейните устни са нарицателни. Дори когато аз пусна нейна снимка, много хора пишат отдолу коментари, вече сме 2017 година, тази жена няма ли да си оправи устните най-накрая. Искам да кажа, че аз изключително много харесах как се представи тя в реалитито, което цяла България гледахме. Аз се харесах. Харесваме, тя е наша силна жена с изявен характер. Нещата, които чух и които каза, ми допаднаха, но наистина трябва да се поработи над нейната визия. Това русо сега, което тя направи, разбирам, че тя може би е в
етап на лов и може би търсеща в момента дама, но все пак русото няма да реши този нейн проблем. Това не е нейният цвят със сигурност. Сега това, което виждаме тук, да кажем да, че тя е с едно черно дантелено боди, което също е изключително демодейв, не е актуално. Така че тя е тук с едно дантелено боди, което обаче виждаме, че долната част, която не мога да разбера дали е чорапогашник най-вероятно, е с един фигурален мотив, което и придава, скъсява и краката още повече. Не, че нейните са дълги, но тя засилва още повече този ефект. Ако е работила с стилист, този стилист трябва мигновено да емигрира и да си намери друга работа. По-скоро, най-вероятно, може би това е някаква нейна хрумка. Както знаем, тя се има за голяма модна икона. Постоянно насякъде се самоизтъква, че е модна икона. Тя, че не я следват, я следват. Кой я следва? Тя има изключително много последователи. Аз виждам, че тя следва в момента Ким Кардашиан, която си направи подобна прическа в момента. Да. Кой следва Мария? Не смятам, че някой следва визуално Мария. Не, почитатели по-скоро. Ами не, всички си махнаха устите, започва да си махат и силиконовите импланти. Никой не мисля, че следва този образ и тази визия. Това е една от живелица, това е едно демоде. Сега майка ми си правеше такива устни, 94-та година световното. На другата снимка ще изгледат по-добре устните, да, това за което ами, ти да, говореше. Ето, да. Те са във формата, но тук вече виждаме се е развихрила, дори леко и се виждат гащите или ограничител на чорапогашника. Да, очевидно това е от чорапогашник. Да. Виждаме, че неизвестна марка, но с тези перли не мисля, че точно хип-хоп парче е актуален за това дантелено облекло. Както знаем, тя тук изпълнява песен на един известен на Криско, който в момента е супер нашумял. Той прави нейните нови песни. Не смятам, че това е хип-хоп екип. Честно казано. Според мен този екип си е модно престъпление, като цяло. Тотален. Не само косата и устните, които са емблематични в нейния случай. Тук, между другото, се вижда изключително това, което си говорихме с теб предварително. Зле изпълнение на очната да, линия. Следващите, и, следващите да. Момичета, които ще коментираме ние, или да. Те по-скоро са вече жени. Това са Джена и Преслава. Тук съм извадил един стоп кадър от клипа, защото много хора не виждат, нали, едно невъоръжено око и око на непрофесионалист, може би не може да види тези грешки. По този клип е работил не един гримьор, а двама, представете си. Както виждаме тук, очната линия на Джена е просто във форма като тип. Не знам и аз какво да кажа, аз не съм виждал такава очна линия. Може би тук се конкурира с спокойната Еми Лайнхаус. Тя обичаше да се слага подобна очна линия. Еми Лайнхаус, да, точно така, линия, да. О, тя е уникална. Преслава тук виждаме с много неподходящ руш. Също няма пренасене върху клепача. Хубаво е да казвам какви са грешките, за да не се получава просто едно критикуване и едно плюене, а да е просто една градивна критика, която показваме кои са и защо. Cult Fashion TV е модна телевизия. Тази телевизия я гледат хора, които се интересуват от мода и затова смятам, че това е мястото, на което трябва да се казва истината по отношение на модата, визията и професионализма. Затова много се надявам. И надявам се нашите звезди да си вземат забележки и да поправят тези свои грешки. И който се интересува, трябва да ги търси. Между другото, аз искам тук да похваля двете певици, защото доколкото разбрах след този гаф и този клип, и двете са сменили гримьорите си. И са работили с нови лица. Това за което е... ги приветствам. Приветствам, да. Следващата снимка. Така, ау, това говорихме е за залепени мигли, да. Това е снимка, точно така. Ето, явно, че и ти веднага ги виждаш нещата. Да. Твоите са по-добре залепени, уверявам те. Твоя грим в момента е по-добър от този на Цвети Янева. Благодаря ти. Това мисля, че е предишния. А Цвети Янева е толкова красива сама по себе си. Тя е много красива, много нежна. Толкова е трудно човек да развали тази красота. Просто лицето е като сълза, тя има една много чиста, много нежна и женствена красота, която аз просто не мога да си помисля колко трябва да си некадърен, за да опропастиш по този начин да. И да направиш една красива жена да изглежда като травестит, като драг куин, наистина. А тя е тук красива, виждаме Боже. Много тежък грим, който не е особено добре разнесен по клепача. Виждаме едни мигли, които са накриво залепени, много лепило сложено много по миглите, повече лепило, да, които нагъват самата мигла да. И създават... тази кривина. Клипа се казва Убий ме. Ами тя ни уби с тази визия, наистина направо след нея сме пълен мат. Добре, искам да попитам, тези вежди не са ли много демоде? Тези вежди са изключително демоде, те са изключително тънки, да. Много тънки. Макар че и отива нямат на лицето. Определена форма, не смятам, че и отива изобщо дори. Също така виждам един много тъмен цвят на лицето, много тъмен тен, който, както знаем, е
тъмната кожа е винаги белег на простолюдието, на ниската класа, навсякъде по света е така. Тук виждаме също така и ни устни, които са в цвят корал, изключително, изключително да. Демоде. Те са много пастелни, много тебеширени. На тази тъмна кожа изглеждат гротескно, отново травеститско. Тя изглежда като един нагримиран чичко. Много се извинявам, но тя е като травестит. Ами дай, аз виждам току-що обръснат чичко, аз виждам тук наистина. Моите уважения, но корена също така е доста израснал. Жена, между другото, изглежда изключително добре, мисля, че е 47 годишна, за една 50 годишна бабичка. Тя изглежда много добре, след каквото и да си говорим, Камелия се бабушкера вече, тя си една 50. Ами тя е 50 годишна жена, извинявай. И какво искаш да кажеш, че аз съм бабушкера? Убихте! Аз съм твой гост днес, но и ти си баба, да. Не, още не съм баба. Ето и също така един от любимите ми емблематични, трагични гримове, нали? Това е фолк певицата Рени, както казваме, нали, на свинче, звънче. Това е... Това е когато не стига, че си дебела, а искаш да си още по-интересна, нали? Да привличаш още повече внимание. Прекалено много елементи има и, в ето това като цяло. Ето това се случва с нея. Но тук има една, има в предвид, че тя има някакво влечение към ориенталската топлота и пищност. Може би не само към на циганията, форми. По-скоро така към ромското, може би, ако това имаш предвид под ориенталското. Поне е бяла кожата. Можем да кажем, че се доближава с нея. Тези мигли с пера са отново характерни за драгуините, за травеститите. Не са адекватни. Устните са и хубави сега, признай. Ами тя има едно криво зъбче така завъртяно, което тя има много чаровна и хубава усмивка, да, Рейни, всички знаем това, но има едно криво зъбче, което мен много ме дразни. Защо? След като тя постоянно казва колко чаровна усмивка има, не го коригира това зъбче. То няма да е трудно, да те се. Вярвам, че мъже и я остави така в неприятно положение, но смятам, че може да намери средства и да коригира това зъбче, да. Със сигурност има добри участия, има много почитатели. А, за участие не съм чувал скоро някакъв. Да има, но там покрай реалитото нещо се завъртя и после угасна отново. И тук нещо виждам бели коси, мисля, че... Как бели коси, бе? Към Бакенбар, да не знам. Ау! Или ми се струва? Тя ли е баба според теб? По принцип не е много възпитано да говорим за възрастта на една жена. Благодаря ти. Но сега Камелия се наистина вече... граничи с 50-те години, което си е една трета възраст. Камелия изглежда брилянтно за възрастта. Изглежда много добре за възрастта си. Безспорно, тук трябва да я похвалим. И тук говоря не от позицията на 50 години. Изглежда перфектно за възрастта си, съгласен съм, да. Е, Златка, тук виждаме първо с много лоши вежди, направени вежди. Защо лоши? Не е ли това сега концепцията или просто не подхождат на нея? Ами, значи тя е тук като Джони Деп от Карибски пираци, с извинение. Това са мъжки вежди. Те могат да бъдат дебели веждите, могат да бъдат флъфи, могат да бъдат пухкави, могат да бъдат въздушни, но в никакъв случай не може на една руса коса да сложим такъв си веж и толкова тъмен цвят вежди. Това не е цвета. Това не е цвета, не е формата. Да? Също така на този тен отново, също така доста често срещана грешка, на толкова тъмен тен да се сложи такова светло червило, което е пастелно, което е пастелно, стои много светло, стои като тебешир. Това е просто недопустимо. А тя има много хубави очи, между другото. Цвета на очите. Златка като цяло е хубава жена, много красива жена. Една от най-красивите ни така плеймейтки през годините. Но това не означава, че когато сгреши в грима си, ние няма да кажем. Естествено, ние не можем да пропуснем такива неща. Тук това е Джулиана Гани. Да. Не знам дали я разпознахте. Не, аз да, разпознах я. Тя ще страшно е. Тази фотосесия, но аз всеки път, когато я погледна, защото аз следа и го преживявам, всяко такова нещо го преживявам. Аз... Жената без зърна, но пък виждаме с грим, нали? Тя стана известна с това, че е първата жена в България, която няма зърна на гърдите си. Но сега се надявам след последната операция да е коригирала този проблем. Ами мога да кажа, че е изключително грозен грим, изключително груб. Все пак един грим не бива да бъде рисунк. Аз имам друг проблем. Аз имам проблем с това, че тя има прекалено много... преекспонирани елементи. Тя има много от всичко. Да, като започнеш от косата, която е също ужасна, като започнеш от тази бяла травеститска коса, която изглежда като перука, да, изглежда която като е огромна, което не е нормално да имаш толкова коса.
И стигнеш до грима. То не е нормално да имаш такива гърди. Тя има 2 тона мазилка по нея. Просто тя има супер много от всичко. Тя това цели. Тя е много преекспонирана тази жена, да. Огромни усни, огромни цици. Тя иска да прилича на анимационен герой. Нереално е това. Ами тя ми прилича на нещо смесено между Доли Партън, Шер и певицата Яница. Какво ще обсъждаме, казваш? Ти ще ми кажеш, каза, че си подготвила някакъв подарък за мен. Аз и ти. Само не обиждай добрия ми вкус с евтини подаръци. Искам да си се подготвила добре. Ако не си се подготвила добре, изобщо не ми го показва, не ми развали настроение. Едно от нещата е, че това, което аз съм ти взела, е оригинал. Секунда. Та-дам! Ле-ле-ле-ле-ле. Оригинал е, оригинал е. Така ли? Я да ви. Да. Да. Ами, вече наистина се чувстваме като в нашата родина. Чакай сега да вие да не разваля косата. Да. Да. По-добре с шапка, отколкото с лоша прическа. По-добре с ушанка, отколкото с... По-добре с ушанка. Сега ще го кажем в камерата. Да, големи ушите. По-добре с ушанка, отколкото с лоша прическа и грим. Thank you.